То суровина, работа, разпукване. Първо място. Сега съм много развълнувана, защото Междър се ме напуснала преди 61 година. Там бях едно безгрижно дете, след това девойка. Баща ми беше председател на БЗНС-то. Обвиниха го, че е Никола Петковиц и го интернираха в Карлово. Съди го Народен съд. Дойде в Карлово, седя тук 3 години и решава да дойде да наземе. През това време хората, които го съдиха, мен ме пратиха в София да уча хореографство. Изкарах, върнах се, направих танцов състав в Мездра, играхме, веселихме се. Коя година основаваш танцовия състав в Мездра? Ами, значи аз тук дойдох 57 година. Преди това, не мога точно да ти кажа, преди това е. А как реши, как се случиха нещата по основаването на танцовия състав? Ами те ме пратиха с тая цел, за да направиме танцов състав. Имаше нахъсани млади момчета, нахъсани момичета, мои приятелки. Направихме. Тогава човек на младите години мисли едно, след като вече остарее, мисли съвсем друго. Имахме среща с хората от Гюргево. Участвахме в тържества. Играехме, веселехме се. Ти хореограф ли си била на този танцов състав? Да. Участвах в театралния състав. Бех и артистка. Пех и в хора. Изобщо... Много активна художествена дейност. Местна художествена дейност. Обикновено се гледа оттам където си местни. Обаче аз поставих шопски танц, тракийски, северняшки. Разнообразие. И беше хубаво. Беше хубаво, сигурно и за танцорите, и за хората, които си успяла да мотивираш. А как си приемаше това от обществеността на Мездрата? Харесваше им. Харесваше им на Мездрани. Идваха пълен. Салона винаги е бил пълен. Аз винаги съм била начело на хорото и съм играла със сърце и душа. Даже бех поставила един руски танц с той Иван. Бехме направили един казачок, играхме с него. Това ми беше в надвечерието на идването в Карлово. До каква възраст си била в Мездра, значи преди да... Е, сега вие, сега ще ме накарате да си издам годините. Не. 57 година дойдох тук. Даже не знам дали не беше 58. А откъде си черпила вдъхновение за тази дейност? Да се занимаваш с художествената дейност? В кръвта ми. От малко обичам да играя. Мен ме пращаха, имахме кози, мен ме пращаха да паса козите. Събирахме се, цялата махла имаха кози, събирахме се, под депото имаше ливада до Искара, събирахме се там и аз бех ръководител на самодейността. Правихме си театри, играехме и много обичах, не знам защо, много обичах да съм главната героиня и накрая да умирам. Не знам защо. А си човек, от който още на тази възраст, която ти съответно, може би не случайно не споделяш, искаш да запазиш така извън кадър, се вижда, че ти имаш страшно много още живот и най-вече желание за живот. Така ли е на тези години? Да, живеем ми се, има и страх от смъртта, не го крия. Обаче годините ми... Не ма питай на колко съм. Не съм малко. Ма какво закрия? 85.
сега в Мездра интересно ли ти какво се случва тези хора? Дали ти разказаха как съществува художествената самодейност там? Самото ще ми разкажат. Още не съм. Кога за последен път беше в Мездра? Не съм била. Не е била изобщо. Както е. Толкова години, откакто си напуснала Мездра? 61 година не съм стъпила там. А защо? Трудно ли беше? Искало ли ти си или? Искало ми се да отида. Вечерно време си мечтая, като чуя нещо за Мездра, интересувам се. Първото, докато съм работила като хореограф там, един лев не съм взела. Назначиха ме по втория начин деловодителка в болницата. Имаше една Ваня Трайкова, която работеше във Враца, тя ми помогна. И бях към методическия кабинет. И второто нещо, обвиниха и приказки много се чуха. По това време, моя брат, детето, той се разведе, детенцето на 8 месеца го взехме при нас, казаха, че съм родила незаконно и че било мое детето. Приказки, които... Аз бех човек със широка душа. Обичам с всеки да бъда приятел, да разговарям. Като виждам, че не ни пасва разговора, по деликатен начин се отдръпвам. Не обичам къвги, не обичам разправи, не злобея, не завиждам. Докато при мен точно това завист, злоба, не съм видяла така лошо от хората в Мездра, защото когато тръгнахме през нощта в 2 часа от Мездра, да не казвам цело Карлово, но Мездра, но половината дойдоха до 2 часа, докато да мина влака да ме изпращат. И каза сега от тук нататък, че ще ти е интересно, може би, да чуеш какво точно се случва в Мездра. Какво искаш да научиш от тези твои скъпи гости, които са тук в Мездра? Ами аз се интересувам и разбирам, че самодейността напредва. Не знам госпожа ли, госпожица, госпожа е секретар на читалището в Мездра. Младежа срещу мене е хореографа на танцовия състав в Мездра. Не знам други дейности, не сме говорили още. Пожелавам ви да не забравят, че са българи, да държат яко за българското, защото си отиваме като нация. Любимо хоро, кое ти е най-любимото? Елен Муаме. Да. Yeah.